Двубоят в категория до 62 кг се проведе в клетка по правилата на ММА. Панко Панчев успя да откаже своя съперник във втория рунд след задушаване. Двубоят се организира с подкрепата на българския клуб Спартак в Лондон, благодарение на Георги Анадолов и Веселин Иванов. Преди 10 дни Панчев успя да спечели един от най-реномираните турнири по граплинг, проведен в Болтън. Възпитаникът на Атила победи в двете категории на състезанието. Следващия турнир, на който може да участва Старозагорецът е гала вечер по ММА в Свети Влас.